Не съжалявам за нищо. Не съжалявам за нещо, което е много интересно, когато понякога ми идва някаква мелодия велика, както е думата, разбира се, не в този смисъл. И аз запиша, след това съжалявам, защото тя отлетяла вече. Тоест всичко, което в творчески аспект трябва да се реализира в момента, за да може да остане записано на лист хартия на някакъв носител. И така, иначе борил съм се цял живот, така че да не съжалявам за нищо. Страхове, кой знае какви, не мога да си спомня да съм имал и да имам, въпреки че в тази напрегната реална действителност, в която живеем в момента, имаме основание за страх, но аз съм оптимист по природа и се надявам тези мои страхове, които са по някакъв начин имагинерни и реални, да не се материализират в действителност и да си останат само като един виртуален страх, така че да продължи да съществува този живот, който толкова години ние се умяваме да се вместим в него, да водим един спокоен, творчески, наситен с много изненади, приятни и неприятни живот. Ами, що се отнася до работохолизма, считам за себе си за работохолик и по-хубаво това, отколкото другия вид, използвайки част от думата. Работя, денонощно работя, защото за мен почивката също е работа. В един, разбира се, аспект, който работейки почивам, когато сменям темите на работата. Разбира се, това не значи, че няма и реална почивка, но много съм щастлив и съм безкрайно щастлив, наистина, когато в почивката си създавам нещо, което има някаква стойност.